Здравейте, надявам се всички сте здрави и се пазите в тези тежки времена. Изключително се радвам, че имам възможността да водя тази презентация, но за съжаление нямаше как да присъствам в залата на Софтуни, тъй като съм в чужбина в момента и нямаше как да се прибера поради изтеклите си обстоятелства, за което със сигурност ме е много яд, тъй като когато водех миналата година презентацията в Софтуни, много ми харесваше живата интеракция с хора. И със сигурност се радвах, че има много хора, които взимаха участие тогава. Но въпреки всичко съм сигурен, че ще научите много полезна информация в този семинар и изобщо нещата, които ще говорим, ще са ви от полза на 100% ви гарантирам. Преди да започнем, искам само да ви кажа, че който има някакви въпроси, изобщо да не се колебае да ги задава. Сега ще влезем в слайдо заедно, ще въведем кода, който е FA02. И всеки, който има въпроси, искам да не се колебае да ги задава. Говорил съм с колегите от Софтуни и със сигурност всички въпроси, които бъдат зададени тук, ще бъдат отговорени от мен лично. Ще направим едно видео след края на тази презентация и аз ще се включа лайв, когато излъча цялото това нещо. Така че ще отговоря на всеки, който мога писмено по време на презентацията, а след това ще направим едно видео, което ще го излъчи, може би, в Facebook. Така, нека започнем. И знам, че всеки сега в момента има супер много свободно време. Затова съм сигурен, че посещавате доста от семинарите на Softuni онлайн и ги гледате с голям интерес. Затова съм сигурен, че презентацията, която днес ще видите, ще бъде малко по-различна от останалите. Ще давам много примери. И нещата, които ще говорим, ще бъдат малко по-различни от това, което предполагам до сега сте гледали като презентации в Софтуни. Това, което ще говорим днес, разбира се, ще се представя кой съм аз, защото много от вас сигурно ме знаят, много от вас изобщо си нямат понятие кой съм. След това ще поговорим малко повече за това как да оптимизирате Facebook страницата си. Това е нещо изключително важно, ако искате да пускате реклама или изобщо съдържанието, което искате да публикувате като един бранд, трябва да бъде на много високо ниво. Затова ще бъде нещо, което ще му обърне малко повече внимание, защото много от брандовете напълно забравят, когато става въпрос за реклами във Facebook. След това ще поговорим и защо трябва да използвате видео, ако пускате някакви реклами във Facebook, било то в Instagram. Наистина, видеото е една от най-добрите форми на комуникация в момента във Facebook и ще видите как може да създавате видеа, които да ангажират цялата аудитория. Освен всичко друго, ще ви покажа и как да създавате успешни креативи, които ще ви генерират огромни печалби, със сигурност. Затова, нека започнем направо. Въпреки, че имате много свободно време, аз не искам да го губя. Искам направо да скачам в презентацията. Така, кой съм аз за Бога и с какво се занимавам аз? Защо трябва да ме слушате като цяло? Казвам се Димитър Христов, занимавам се дигитален маркетинг от повече от 6 години вече. Работил съм с едни от най-големите брандове, които повечето от вас със сигурност знаят. Това са L'Oréal Paris, PokerStars, хотели като Sheraton, JW Marriott, Four Seasons. Така че това са брандове, които сме работили заедно, доверили са се и със сигурност, щом те са показали, че имам някакви качества, със сигурност ще се радвам да предам с цялото това знание, което имам и на вас. Днес главният ми фокус е да консултирам също така и големи бизнеси, които много от тях дори са от България. Освен всичко друго, всеки, който има някакви въпроси или след семинара, когато се излъчи цялото това нещо, може да ме потърси в Instagram, @DHLifestyle. Не се притеснявайте да свържете с мен, ще се радвам да кажете дори едно здраве и просто да кажете как съм се представил. За мен това ще бъде от голямо значение. Някои от клиентите, с които съм работил в България и може би по-голямата част от вас ви знаят, това са брандове като Trendo.bg, Webit Festival, работили сме заедно с Лазар Ангелов и дори брандове като SureCheck. Така че това са брандове, с които сме постигали огромни резултати и със сигурност беше предизвикателство с някой от тях да се работи, но беше и доста забавно, защото виждаш, че благодарение на Facebook и възможностите, които предлага той, може да постигнеш много, независимо в коя сфера е бизнесът ти. За
повече резултати като клиенти. Много хора в момента ме питат: окей, сигурно си имал преди доста добри резултати, какво правиш в момента обаче, как имаш толкова добри доходи от цялото това нещо и от Facebook рекламите. Исках да ви покажа пример, който дори искам да ви го покажа на живо, защото много хора могат да направят просто един скриншот и да твърдят, че това е за техните резултати. Аз искам директно да влеза в Ads Manager си и да ви покажа резултати за един от клиентите ми. Както виждате, това е моят профил тук. Реално изхарчената сума, която има, изобщо не е голяма, но печалбата, която имаме, е близо 12 пъти. И сме направили буквално с близо 2000 долара, 24-23 хиляди долара, което в този период, за 2020 година в началото и за тези времена, когато беше в разгара си буквално коронавируса, беше супер гореща тема в началото. Хората започваха да се паникиосват, да купуват много различни продукти от първа необходимост тук. Въпреки всичко, ние успяхме да направим уникални резултати заедно. И както виждате, това не е аудитория, която е от някакви странни страни. Това е аудитория от United Kingdom, 100% аудитория от Англия. Така че със сигурност, щом тук може да се направят такива резултати, всеки един от вас може да постигне същите неща, ако прилага всичките правилни похвати в маркетинг рекламата. Така, добре, не мисля да се бавим повече. Искам направо да продължаваме към презентацията. Мисля, че на всеки му стана ясно какви неща могат да се постигнат с рекламата в Facebook днес. Така че искам направо да започнем с някои от новините, които наскоро получихме от Facebook, и да започнем директно към презентацията. През известно време посетих семинар на Facebook тук в Лондон, който даде наистина много полезна информация за това какви промени претърпява платформата и как потребителя действа по доста по-различен начин от това, както е било преди 2-3 години. Така че това е информация, която е хубаво да имате предвид, когато създавате съдържание за вашата страница или за вашите реклами. Нека започнем с едни от първите неща, които научихме тогава. Разбрахме, че реално хората са се променили супер много от последните 2-3 години и хората посещават Facebook доста по-рядко, но в същото време правят много по-дълги сесии и много по-планувани. Сигурно спитате с какво би ни било от полза цялото това нещо, ами със сигурност е хубаво да знаем, че хората, правейки по-планувани сесии, може да предаде много по-качествено съдържание на тях, което да консумират. Освен всичко друго, се забелязва, че има покачване на хората, които гледат дълга форма на видео, и средната продължителност на такова видео е 14 минути. Друго нещо, което със сигурност е хубаво да му обърнете внимание, е, че хората започват да използват много по-често сторитата, било то в Facebook и в Messenger, защото много хора не знаят, че това са два типа различни сторита, но хората публикуват истински истории там и много повече от нас са заинтересовани да видят какво правят приятелите ни през тези 24 часа, които имаме всички. Така че това е нещо, което със сигурност е хубаво да му обърнете специално внимание, когато създавате реклами. Нещо друго, което беше доста интересно от страна на Facebook, което спомена, е, че в момента те разделят хората на три типа хора. Хора, които прекарват по-голямата част от времето си навън, които няма толкова време да гледат Facebook, които буквално скролват за секунди в Facebook. И това е група от хора, които наистина трябва да се таргетираме малко по-различен начин към тях. За да привлечем тяхното внимание, със сигурност ще ни бъде необходимо доста по-кратко видео и грабващо видео още в самото начало. Така че това е аудитория, в която първите ни 3 до 5 секунди са изключително важни, защото те буквално скролват, нямат време дори да се загледат в самото видео. И ако нашето видео е супер ангажиращо, в началото грабне вниманието на потребителя, то това е аудитория, която няма да бъде изпусната от наша страна. Другата аудитория, която Facebook представи, беше аудитория, която има малко повече време да се съсредоточи и да гледа вашето съдържание. Така че това съдържание може да бъде структурирано по малко по-различен начин. Може би хората, които гледат това съдържание, са хора, които, освен че трябва да им дадете вниманието бързо, може да дадете малко повече информация за вашия продукт тогава и те биха му обърнали повече внимание. Освен това, третата аудитория, която Facebook представи, беше аудитория, която предимно стои вкъщи,
Най-вероятно пред телевизора, има доста повече време от останалите да прекара във Facebook и да се загледа в рекламите. Така че там дългата форма на видео със сигурност ще бъде доста по-правилна за тях и ще се представя доста по-добре. Така че дълги видеа, лайв видеа или нещо в тази насока би било доста по-ангажиращо за тях, защото те ще могат да отделят толкова много време, за да гледат цялото това нещо. Защо ви казах цялото това нещо е, защото ако сте сериозен бранд, трябва да правите разлика между трите типа хора, които току-що споменахме, и трябва да създавате съдържание за абсолютно всеки един от тях. Не е хубаво да се фокусирате само върху кратки видеа или само върху дълги. Хубаво е да направите микс от цялото това нещо и да го представяте пред правилната аудитория. Така, продължаваме натам, като идеята на този слайд е да ви покажа нещо, което много хора изобщо забравят, когато пускат реклами и изобщо не се фокусират върху създаването на съдържание за тяхната Facebook страница. Защо е важно това нещо? Защото вашия бранд не трябва да комуникира само чрез реклами. Много от хората, които виждат вашата реклама, после посещават страницата ви. Изключително важно е да създавате съдържание на страницата, което да се смесва като цяло със съдържанието, което повечето от вас биха споделили. И такъв тип съдържание най-често се открива в видеа как се прави определено нещо. Друг тип съдържание, върху което може да се фокусирате, е ангажиращо и забавно съдържание. Това може да бъде съдържание, което да накара хората да се смеят, да се замислят, да плачат, да споделят, просто да има някаква емоция да създаде от тези хора. Това е нещо, което доста брандове правят, но и други наистина изобщо забравят за това нещо. И тези, които го правят, със сигурност се разграничават много повече от другите и имат много по-добри резултати. Точно защото показват на хората и на потребителите, че са бранд, на който им пука за аудиторията и не пускат само промоционални постове. Друго нещо, което може да публикувате е да разкажете история чрез вашите постове, да покажете някои определени хора, които вече имат успех, или просто ако продавате дрехи, хора, които носят дрехите ви са щастливи. Блог постовете също са много добра форма на комуникация. Е хубаво да ги използвате за вашите кампании и за вашите постове също така. И последното нещо, което е хубаво да давате, са някакви съвети. Сигурен съм, че всеки един бранд може да даде съвети в нишата, върху която се е фокусирал. Така че със сигурност това е нещо, което е хубаво да наблегнете, когато създавате съдържание. Правилото 80% на 20% исках да го споделя тук с вас и да ви кажа, че когато създавате съдържание за вашата страница, е хубаво това съдържание от ляво, което коментирахме, да преобладава. Но също така е хубаво, когато имате промоция или когато рекламирате вашия продукт, да го публикувате, но да бъде много по-рядко. Затова съм ги разпределил на 80% качествено съдържание и 20% промоционално. Така че, когато създавате съдържание за вашата страница, се надявам да спазвате това рейшио, защото съм сигурен, че ще имате много по-добри резултати по този начин. За целта исках да ви покажа един от брандовете, в момента в който ще се фокусираме малко по-късно. Искам да видите как този бранд в момента използва точно тази стратегия, която ви показах. Скинкер бранд, който се фокусира предимно върху мъже, които имат проблеми с кожата, с акне и така нататък. Както можете да забележите, те прилагат много добре тази стратегия, което е 80% качествено съдържание, което да обучава потребителя защо техния бранд е решението на техните проблеми. В случая може да забележим веднага от тази снимка, че те предоставят резултати на хората, как продукти им работи и помага. Но когато скролнем по-надолу, виждаме и доста интересни и забавни постове, които хората оценяват и коментират. Да. Продължаваме още надолу и виждаме все по-идейни постове. Но това, което ми прави впечатление за този бранд, е, че почти никъде не публикува съдържание да каже, че имат промоция. Повечето, голямата част от информация, която публикуват, е информация точно какво съдържа продукта им, защо той би помогнал на клиентите им,
защо този продукт е толкова ефикасен и естествено някакви забавни факти. Ето, може да видим отново. По доста интересен начин показват как техния продукт е решението на проблемите на хората. Така че със сигурност това е нещо, върху което е хубаво да се фокусирате, независимо дали те първа започвате с рекламата или имате активен бизнес, който публикува във Facebook. Това е нещо, което ще ви бъде от полза, поради простата причина, че ще ви помогне много и при създаването на реклами. В този слайд съм упоменал точно това. Когато публикувате съдържание на страницата си, Facebook ще ви възнагради за цялото това усилие, което полагате. Защо е така? Защото преди години, може би преди вече 4-5 години, супер много нараснаха броя на хората, които публикуват страници, които са буквално за един ден, защото публикуват продукти и правят дропшипинг. Тези продукти не са с никаква стойност. Това са продукти, които лесно се намират в сайтове като AliExpress. И повечето хора гледат да направят бързи пари от цялото това нещо и от Facebook рекламите. Facebook обаче знае цялото това нещо. Това е доста умна машина, която може да разбере и да разграничи хората, които имат истински бизнес и хората, които просто гледат да направят бързи пари чрез Facebook. Facebook ще ви възнагради за цялото това усилие, което полагате, защото той знае, че когато публикувате на страницата си, вие сте сериозен бранд. Знае, че когато публикувате качествено съдържание, за което хората бъдат ангажирани и енгейджват, знае, че в този случай вие сте бранд, който показва голям интерес към аудиторията и наистина му пука и сте доста сериозен. Хора, които просто публикуват някакви продукти, или биват изтрити, или биват наказвани с доста по-голям CPM. Този CPM, предполагам всички от вас са наясно какво значи CPM, това е цената, с която бихме стигнали до 1000 човека. Този CPM наистина нараства, особено при хора, които публикуват само дропшипинг продукти и които пускат само реклами, а не пускат никакво съдържание на страницата си. Също така, имаше преди време доста начини, когато хората се опитваха да таргетират доста евтини държави от сорта на какво беше Пакистан, Бангладеш, Индия, защото по този начин те си мислеха, че могат да трикнат Facebook и да му кажат: аз получавам много добър енгейджмент на тази реклама, той ще те възнагради с нисък CPM, което изобщо не е така вече, защото Facebook е достоимен и можеш да види откъде идват всичките лайкове. И ако получавате всичките лайкове от държави като Индия и Пакистан, а в същото време таргетирате да речем щатите, Facebook ще знае откъде идват тези лайкове и ще знае, че ще опитвате да го трикнете и няма изобщо да направите абсолютно никаква разлика във вашите реклами и във вашия CPM. Така че това е нещо, което искам да обърнете голямо внимание, когато пускате съдържание за вашата страница. Наистина обърнете внимание, отделете определено време да си създадете билото един календар, в който да знаете, че имате 30 дни какво да публикувате на вашата страница, защото това наистина ще ви бъде от полза за в бъдеще. Може би сега няма да видите голям успех, но ще видите след време, че тези всички усилия, които полагате в момента, ще бъдат възнаградени. За целта създавайте съдържание, което да генерира много коментари. След малко ще ви покажа няколко примера как да съберете толкова много коментари. Но винаги избягвайте да пишете напиши коментар или някакви такива харесай снимката. Изобщо не споменавайте такова нещо. Със самата си снимка вие трябва да провокирате човека да коментира вашата снимка. Добър пример за да придобиете идея какъв тип съдържание да създавате, естествено е, както направихме преди малко, да погледнете какво правят вашите конкуренти. За целта съм ви приготвил един бранд, който прави много оригинални постове като цяло и събира доста голям engagement благодарение на точно това. Защо ви показвам Instagram в случая? Защото много от вас забравят, че когато посетите Instagram и харесат някой бранд, може спокойно да кликнете ето тук и да ви отвори профили, които са сходни на този бранд. Така постоянно може да намирате нови-нови брандове, които
Може би дори никога не сте чували, но съм сигурен, че се справят доста добре и публикуват съдържание, което може да ви вдъхнови по някакъв начин и да видите кое се представя добре, кое се представя зле, кое върви за тях, да тествате. Може би това би било вършило работа и за вас. Така че това е нещо, което е хубаво да експериментирате в следващите пъти, когато създавате някакво съдържание за вашата страница. Освен всичко друго, обичам да давам много интересен пример за България особено. И това е страницата на Lidl България. Защо според мен това е много добър пример? Просто защото Lidl наистина знае как да генерира много engagement, много коментари, много споделяния, което със сигурност им дава безплатен трафик. И този безплатен трафик се възнаграждава дори когато публикуват реклами. За целта исках да посетим тяхната страница във Facebook, защото наистина има доста интересни примери, които те публикуват. Както виждате, това е нещо, което всеки един от нас би коментирал, би харесал или поне би се зачел, ако дори не би направил нито едно от двете неща, които казах преди малко. Но това са неща, които със сигурност грабват вниманието на потребителя. Ето на случая, примерно, на косъм съм ти сваля няколко годинки. Както можете да видите, това нещо е събрало близо 700 лайка, 12 споделяния. Lidl наистина знае как се правят нещата и дори да не сте в същия бранш, със сигурност може да вземате идеи от тук и ако сте достатъчно креативни, може да прилагате много от техните креативи, които правят, може да ги прилагате и за вашия бизнес. Да, няма да гледам повече толкова надолу, просто исках да ви го покажа, защото със сигурност това е бранд, който наистина много ми допада на мен и се смея доста често, когато гледам техните креативи и постове. Друг начин, по който може да черпите вдъхновение е, предполагам, всеки е наясно, че Facebook има Ad Library. Там какво може да правите, ако не знаете какво е, ето сега ще посетим. Това са всичките реклами, които определен бранд пуска. Можете да ги посетите, да разгледате всичките реклами на един бранд. Било то независимо в Instagram, в Facebook. Можете да видите всичките плейсменти, които използвате в момента. Така че, ако има определен бранд, към който се стремите да приличате на него или просто знаете, че той се справя добре и той е във вашата ниша, може спокойно да напишете и да черпите вдъхновение тук. Да речем, че сме бранд, който е в фарма индустрията. Бих влязъл и написал Doppelherz България или просто Doppelherz. Добре, нека напишем Doppelherz и може да видим всички реклами. Това, което обаче бих казал да направите, това очевидно мисля, че е страницата за Германия. Това, което е хубаво да направите, е винаги да се уверите, че натискате да проверите за всичките държави рекламите, които са пуснати. Много често ще сте в позиция, в която пишете самия бранд, не ви излизат абсолютно никакви реклами, поради простата причина, че страницата, която промотира рекламите, може да не излъчва реклами в съответната държава. Така че уверявайте се, че всеки път натискате да проверявате, за да ги филтрирате по всички държави, за да могат да ви излязат абсолютно всички реклами на бранда и да видите всичките примери, за които говорех. Няма да влизам повече в подробности за това нещо. Мисля, че доста от вас го знаят. Ако не... Предполагам, че дори абсолютно всички от вас го знаят това нещо. Затова просто исках да ви споделя, че от тук се взимат много добри примери за реклама. Когато понякога просто нямате идея какво да публикувате, с това ще ви даде доста идеи и насоки какво може би правят другите брандове, защо това работи за тях, може да го тествате, да видите това за вас ще работи ли. Защото за тези големи брандове със сигурност стоят доста хора и си блъскат главите по цял ден какво да пускат. Така че спокойно може да влезете, да видите какво правите и да се опитате да създадете същото съдържание, което правят те. Мисля, че това беше до тук за какво съдържание да създавате. А сега ще преминем малко повече към доста примери, към също така доста неща, които
да обръщате внимание, защото са супер важни за вашите реклами. Продължаваме с quality и user feedback. Защо това е важно? Много от вас дори може би не знаят, че такова нещо съществува, но преди, може би, година и половина, Facebook каза, че ще обръща много внимание на всички тези брандове, които коментирахме преди малко. Брандове, които са сериозни, които им пука за потребителя и ще наказва всички, които не се справят добре и хора, които им пука само за да направят едни бързи пари. Това нещо Facebook го прави, когато съдейки по вашите реклами, съдейки по вашето съдържание и освен всичко друго, той се допитва и до потребителите. Как става това нещо? Да речем, пускате реклама във Facebook в момента. Facebook ще види колко коментара събира вашата реклама. Дали те са позитивни, дали те са отрицателни. Ако са позитивни, какви коментари са. Например, обожавам този продукт, ползвам го от известно време. Facebook ще каже, окей, този бранд наистина можем да му се доверим. Ще го възнаградим, като му намалим CPM-а, например. Но ако получавате негативни коментари и получавате доста коментари от сорта на този продукт не става за нищо, и предполагам доста от вас знаят как може да скриете, да маркирате този коментар като спам или да го репортнете или дори да го изтриете, Facebook ще го отчете това нещо като изтрит engagement и ще ви накаже с вдигане на CPC-то, намаляване на CTR-а, вдигане на цената на CPM и доста такива важни метрики и показатели, които със сигурност ще ви трябват за добро представяне на рекламите. Facebook ще ви накаже, точно защото вие сте изтрили коментар. Така че, дори когато получавате негативен коментар, опитайте се да отговорите доста професионално, като един истински бранд, да попитате защо това може би не е работило за вас. Това е супер важно, защото преди известно време, както споменах, Facebook пусна тази функция, която е Customer Feedback Service. Това нещо може да бъде открито на линка, който ще пустим след малко, но какво се получава? Да речем, че вие продавате продукт онлайн, хората посещават вашата реклама, купуват продукта и Facebook след известно време, да речем след 2 седмици, ще им каже: Хей, забелязахме, че си купил продукт от тази страница. Можеш ли да ни помогнеш, да ни кажеш какъв ти беше целият експириенс, за да разберем наистина колко е сериозен този бранд. Ти ще имаш 3 опции, да напишеш, че си удовлетворен, че нямаш никакво мнение по въпроса или че си доста разочарован от този бранд. Натискайки тези 3 бутона, ти ще получиш този customer feedback, който в случая виждаме, че е 5, който е най-добрия в случая. Така че това е нещо, което може да следите от следния линк facebook.com ads customer долна черта feedback. Това е доста важно за брандове. Много от вас може би дори не знаят, че съществува това нещо, но следейки си този резултат, вие може да видите колко добри отзиви получават вашите реклами и вашия бранд като цяло. Освен всичко друго, Facebook ви възнаграждава за това, че хората посещават сайта ви и не излизат веднага, не баунсват веднага от него, а продължават да разглеждат още страници. Това показва на Facebook и това е индикатор за него, че вашия сайт е интересен, че хората прекарват повече време на него и по този начин ще си каже, че наистина този сайт се заслужава да бъде промотиран по-често. Други неща, които са от огромно значение, това е по-скоро във връзка с вашия сайт, колко бързо ви зарежда сайта ви и времето прекарано на сайта ви. Това са наистина важни неща, които Facebook оценява. И ако някой посети страницата ви и сайта ви, кликне на рекламата и му отнеме 10 секунди да бъде заредена страницата, Facebook ще каже, че този сайт изобщо не струва и ще почне да го препоръчва на много по-малко хора. Така че обърнете внимание на това нещо, ако имате сайт. Продължавайки нататък, исках да поговорим малко повече за същината реално на този семинар и това е как да доминирате чрез Facebook видеа. Защо трябва да се фокусирате също така на видеа и малко статистика
от Фейсбук, защо видеята наистина работят в днешните времена. Започваме с факта, че Фейсбук казва, че повече от или че близо 40% от хората, които са открили нов бранд или нов продукт, са в резултат на гледане на видео, на реклама. Било то във Facebook или в Instagram. Близо 40% от хората са казали, че са открили нов бранд. Това наистина е доста важна статистика, лично за мен, защото знам, че хората не се ангажират толкова с съдържание като снимки, линкове и текст постове. Хората наистина може да преразкажеш цяла една история с видео и това може да го открием и в следващия слайд, в който казва Facebook, че най-много engagement като вид съдържание, което може да бъде публикувано във Facebook, а то е линк, лайв видео, снимки или най-нормално видео, виждаме, че нормалните видеа събират много повече engagement. Може би се питате защо е така, аз лично си го обяснявам поради проста причина, че много лесно можеш да разкажеш една история чрез видео, колкото е доста по-трудно да го направиш само чрез една снимка и може би в текста трябва да бъде супер голям текст, който хората надали ще имат времето да прочитат. Така че видеото със сигурност е доста по-лесно да се възприема от самия потребител. И наистина има брандове, които изобщо не използват видео, а само публикуват снимки, което за мен е голям недостатък. Друга причина, поради която трябва да използвате видео, искам да ви дам конкретен пример с, да речем, 5-минутно видео. Много хора си казват, публикуват видео, казват, окей, Димитър, слушах всичките съвети, публикувах видео, обаче това видео изобщо не работи за мен. Това обаче, което много хора не разбират, е, че в случая, да речем, 5-минутното видео, имаме изхарчени $25. Много от вас ще си кажат, аз нищо не правя, само си харча парите, абсолютно никакви резултати не получавам. Окей, на първо гледане наистина така изглеждат нещата, защото за $25 само 833 човека може би са гледали това видео. Когато обаче видим по колонките какво се случва и колко хора са гледали определен процент от видеото, може да видим, че 400 човека са гледали минута и 15 секунди от това 5-минутно видео. Лично според мен, да отдели всеки човек, който, както коментирах в началото, има доста различни типа хора и 400 човека да гледат минути и половина от или минути 15 секунди от това видео би било наистина показател за мен, че тази аудитория все пак им е била заинтересована малко или много от това видео, но в един момент просто им е доскочало видеото и са напуснали. Това обаче не значи, че тази аудитория не става за нищо. Тази аудитория по-късно може да бъде ремаркетирана. И точно за това наистина искам да ви кажа, че видеото е може би в пъти по-добре от снимката, защото имате много повече поле за изява с видеото и много повече може да ремаркетирате аудиторията си. Както и да, продължаваме нататък с примера. Ако погледнем малко по-надолу, може да видим, че слизайки по-надолу, 21 човека само са гледали 4 минути и 50 секунди от видеото. Това е почти цялото видео, така да го кажем. Това е 95% от видеото. Замисляйки се обаче, 21 човека да гледат 5-минутно видео. Кога беше последния път, когато някой от вас седна и изгледа 5-минутно видео във Facebook? Наистина, това значи индикатор, че видеото си струва, видеото е било доста интересно и въпреки, че са останали от тези 833 човека само 21 човека, знаете, че тези 21 човека са супер таргетирана аудитория, хора, които знаят вече за вас, утре, когато видят вашия бранд, ще са наясно, че съществувате и са доста по-склонни да предприемат следващото действие и да направят поръчка от вас. Така че, когато погледнем малко в детайли на нещата, може да видим, че наистина тези 21 човека са много по-ценни от тези $25, които в началото сме си казали, че сме си изхарчали и така на вятъра сме ги хвърлили. Така че, моля ви, следете си всичките статистики и данни. Това е много важно нещо, което много от хората, с които съм работил, не правят. И съм абсолютно убеден, че прилагайки всичките тези тактики, които ще говорим след малко, със сигурност ще окажат доста големи печалби за в бъдеще.
Ето един от любимите ми примери как може да бъде използвано видео за ремаркетиране. Това е нещо, което съм сигурен, че доста от вас са го правили, ако от известно време се занимават с Facebook реклами, но съм сигурен, че и доста от вас пък идея си нямат как става това нещо. Така че исках да вляза малко в детайли и ще ви дам конкретен пример в следващия ми слайд, как хората го използват точно този пример, който ви го давам в момента. Това, което обичам да правя, е да пускам най-нормално видео, без абсолютно никак. Без абсолютно да искам хората да предприемат някакво действие. Какво целя с това видео? Аз целя просто да бъде ангажиращо и хората да гледат колкото се може повече проценти и секунди от това видео. Какво ще спечеля аз от цялото това нещо? След това аз на базата на това какви опции ми предоставя Facebook ще мога да направя аудитория, която е гледала да речем 75% от цялото това видео. От тази аудитория аз ще направя нова кампания, таргетираща хората, гледали само определен процент от това видео и ще бъдат таргетирани само те. Това какво прави? Знаем, че хората, които са изгледали определен процент от видеото, знаят вече за нас, ангажирали се да гледат определен брой секунди от това видео и са доста по-заинтересовани от хората, които са гледали може би 1-2-3 секунди само от това видео и са скролнали, защото не са показали интерес. Искаме да изключим цялата тази аудитория и да се фокусираме върху хората, които са вече наясно с нашия бранд. Създавайки такава нова кампания, ние пускаме друго видео, което е реално второто ни видео от поредицата. Ако искаме да го направим още по-ремаркетиращо това видео, след това ще направим нова кампания с хората гледали само определен процент от второто видео. Това какво ще ни даде? Представете си го като, може би, Netflix series. Да си го представим като сериали от Netflix. Как хората гледали първия епизод, са гледали и втория епизод. И ние искаме да маркетираме хората, които са гледали и първият, и вторият епизод. Защото знаем, че те вече са супер наясно с нашия бранд и по много ефтин начин може да ги накараме да купат нашия продукт. Само чрез аудитория, която е таргетирана чрез видео views кампания. Сега искам да ви дам конкретен пример точно за това нещо в следващия ми слайд. Това е един от брандовете, които гледахме преди малко. Те много, много добре правят точно това нещо. Само чрез видео комуникират правилното съобщение. Първото видео, което те пускат в тяхната последица, така да го кажем, е ето това видео, което абсолютно нищо не казва за бранда, показва самия продукт и one month free trial. Буквално само това е. Това е обаче, което те целят, не целят продажби с това видео, не целят абсолютно толкова много engagement, просто целят хората да се загледат във всичките детайли, които те показват в самото видео и да ремаркетират хората на базата на гледан определен процент от видеото. Това, което правят те с второто видео, както може да забележите, е те показват как работи продукта им. Те показват стъпка по стъпка как техните продукти помагат на мъжете, които имат проблеми с кожата. Това е много добър пример, лично според мен, да покажете във второто си видео как работи продукта ви. Да покажете, да речем, unboxing видео, или видео, което. Извинявайте. Или видео, което да покаже на хората малко повече за вашия продукт. Да информирате вече хората какво представлява реално вашия продукт. Защото те вече са гледали какъв продукт предлагате, но изобщо не знаят това как би помогнало на тях. Във второто видео вече вие обяснявате как този продукт би помогнал на тях. А в третото видео, което те използват в последицата си, показват един много як пример, който казват как хора използвали техните продукти и имат добри резултати. Ето сега ви го пускам. Starter kit tailored just for me. I'm very fully, yeah, I've never really explored.
Това беше. Не знам дали ви направи впечатление това видео, какво се случва. На мен ми направиха супер много неща впечатление само при първо гледане. А когато се загледате в детали, ще разберете, че това видео показваше много добри резултати за Social Proof, а след колко време изтича офертата, което кара хората да предприемат по-бързо някакво действие, гледайки тази реклама. А следващото нещо, което ми направи впечатление, е, че има субтитри в видеото и след малко ще коментираме в детайли какво, защо това видео беше много добро. Но като цяло това, което исках да коментираме, беше, че те са направили правилно последицата от видеа и знаят, че хора гледали и са наясно какъв продукт предлага, знаят какво прави техния продукт и в третото видео показват абсолютно всичко, което трябва да се знае за продукта им, а в същото време показват и наживо и наясно пример, който използва вече техните продукти и знаят, че има резултати и хората вече са го изпробвали това нещо. Това, което искам да ви покажа сега в този слайд, е как вие може да създавате видеа и какви са най-добрите практики за да направите едно такова ангажиращо видео. Пускам го и ще го коментирам. Както може да видите, това беше просто 15 секундно видео, което според мен може би идеалният пример да видите как се прави такава ангажираща реклама за всеки един бранд. Това беше кратка реклама, която може да бъде лесно гледана без звук, което е със сигурност супер важно. Това, което споменах и в предишната реклама, е, че доста хора във Facebook гледат видеята без звук. Затова е хубаво винаги да слагате субтитри. Очевидно в този пример не се налагаше да бъдат използвани субтитри, но в миналия много добре бяха написали под всяко едно изречение, което казва човека, бяха написали субтитри. Също така е хубаво да бъде избран правилния формат на видео. Много от вас може би не знаят, но публикуват видеята в хоризонтален формат, 16:9, а не 1:1, което е квадратния формат. Това е нещо, което със сигурност трябва да го използвате и колкото по-голяма част от екрана използвате в Facebook на потребителя, толкова по-голям шанс има хората да кликнат на вашата реклама и да я гледат. Поради проста причина, че едно видео, което е хоризонтално, ще вземе много по-малко място, отколкото на екрана вертикалния на телефона. Едно видео, което е 4:5 или 1:1, би взело много по голяма част от екрана в Facebook. Друго нещо, което се споменава в тази реклама, е още в самото начало. Можете да видите Boohoo, това е името на бранда. Още в първите 1-2-3 секунди те вече го бяха казали това нещо. Така че това трябва със сигурност да го използвате, когато създавате вашите реклами. Продължавайки нататък, исках да поговоря малко повече за това как работи Facebook Pixel-а и по-скоро как да създадете по-добра аудитория за вашите реклами. Това сигурно е хубаво за хора, които дори било тепърва започващи и стартиращи с нов ad account, или за хора, които вече имат ad account, но нямат добра аудитория и не са намерили правилната аудитория, върху която да маркетират продукта. Доста често хората не знаят как да го направят това нещо. И сега ще ви издам моята тайна, така да го кажа. Това, което хората не осъзнават, е, че Facebook е един алгоритъм, който се учи на базата на това каква информация му давате. Когато му давате добра информация, добра база данни, той ще ви възнагради с много по-добра аудитория. Буквално когато му дадете на Facebook правилната дата, той ще направи и някакви такива предвиждания, базирана на тази дата, и ще ви даде по-добра лукалайка аудитория. Така че това, което сега ще споделя в следващия слайд, защото може би много от вас се чудят добре как да му дам по-добра дата, ще ви дам моята тайна как го правя това нещо, но е нещо, в което наистина трябва да помислите.
колкото по-лоша информация и по-лоши резултати дават вашите реклами, на толкова по-лоша аудитория се показват вашите реклами и се създава доста по-лоша аудитория след това. Да речем, че искаме да таргетираме много скъп продукт и го показваме на хора, които нямат много пари. Фейсбук ще продължи да го показва това нещо на хора, които изобщо нямат нищо общо с продукта ни, те ще продължават да кликват. Когато дойде момента, в който ние искаме да създадем лукалайк аудитория или така казано хора, приличащи на нашата аудитория от това, което сме правили до момента, Фейсбук ще даде много по-лоша лукалайк аудитория, защото сме получавали много по-лоши резултати. Затова, как да получавате добри резултати? Ами по следният начин. Винаги, когато създавам кампания, гледам да пускам и да слагам бит два или три пъти по-голям от това, което ми предлага Фейсбук. Може би спитате какво бихте спечелили, ако битвам два или три пъти повече от това, което ми предлага Фейсбук. Ами няколко неща. Първото е, че вашите реклами ще се показват много по-горе в нюсфида. Дори да не бъде това най-добрата реклама от всичките, които са в тази категория. Защо това е важно? Ами, обзалагам се, че ето сега, ако си отворим всички телефоните и почнем да скролваме всичките реклами, има много по-голям шанс вие да кликнете на една от първите две реклами, които ви се покажат в нюсфида. Докато ако, да речем, сте прекарали вече 5 минути във Facebook, изгледали сте 5, 6, 10 реклами и вашата реклама чак тогава се показва, защото сте биднали нормално, и Фейсбук ви е казал, окей, ние ще покажем тази реклама доста по-надолу. Аз съм сигурен, че дори рекламата да ви е по-добра от останалите, вие ще сте вече изморени от гледане на толкова много реклами и е доста по-малък шанса да кликнете на рекламата в Фейсбук тогава. Друго нещо, защо да получите по-добра аудитория, е поради простата причина, че когато се показва по-нагоре, хората кликат по-често. Това, естествено, му дава и по-голям high relevance score, което е определящо за това колко е ангажираща вашата реклама и на колко релевантна аудитория се показва тази реклама. Правейки това нещо, когато битвам два или три пъти повече, Facebook си казва, окей, наистина много хора кликат на тази реклама, аудиторията, която кликва, е доста по-качествена и ще покажа на много повече хора тази реклама и ще намаля цената на покупка, което е последното нещо, което ще трябваше да коментирам. Всичките тези неща, които преди малко коментирах, накрая ви дават и по-ниска цена на покупка и по-ниска цена на клик, което играе решаваща роля в вашата създаване на по-качествена аудитория. Така че много от вас може би не бяха чували за това нещо или дори да бяха чували, никога не се бяха възползвали от него. Това е нещо, което ви гарантирам, че трябва да пробвате. Знам, че много от вас си казват каква е причината да и каква е логиката аз да бидвам два или три пъти повече и да давам повече пари на Facebook, да ми показва рекламата. Ами точно и това е причината, че създавате много по-качествена аудитория. И хора, които искат от първия ден да бъдат и да печелят от рекламите, може би няма да имат успех с това нещо, защото това е нещо, което трябва да се мисли за в бъдеще, не трябва да се мисли от днес за след 2 часа и да си кажете, тя рекламата абсолютно никакви резултати не ми дава, трябва да спра. Не, вие давате добра информация на Facebook, давате по-качествена дата, за която тя може, където в Facebook алгоритъма може да влезе, да каже, окей, това е правилната аудитория за този човек и да ви даде много по-качествена лукалайк аудитория после, от която тогава вече ще печелите много повече, отколкото ако битвахте нормално в началото. Продължавам нататък. Исках да поговоря за Automated Rules. Исках наистина да обърнете внимание на това нещо, защото ако бидвате два или три пъти повече, със сигурност има вероятност една от рекламите да не ви се представя добре. В този случай искам да обърнете внимание на тази функция, която предоставя Facebook. Не знам много от вас дали са запознати с това нещо, но вие създавате правила, които да кажете на Facebook кога какво действие да предприеме, ако вие не сте постоянно на компютъра и не наглеждате рекламите си. Затова искам да вляза и да ви покажа какво представлява тази функция.
Как може да бъде достъпна, как може да достъпите до нея? Просто влизате в акаунта си във Facebook и отивате на ето този таб, където е Rules. Създавате си ново правило и това правило може да бъде абсолютно всякакво, ако трябва да бъда честен. В случая, за да ви покажа как работи това нещо, много лесно може да направим правило, което ще бъде от сорта на ако сме изхарчили повече от, да речем, 20 долара и да речем да речем, че покупките са ни по-малко от една, то тогава спри всички кампании или спри определена кампания. Това какво прави? Това, което му зададохме на Фейсбук е да му кажем, ако кампанията ми е изхарчила 20 долара и нямам нито една покупка, то тогава спри кампанията ми. Това е много важно нещо, защото когато бидвате толкова много, много от вас не могат да си позволят да изхарчат толкова много пари, което е напълно нормално. В този случай нямаме време да стоим постоянно пред компютъра и да наблюдаваме кампаниите си и Фейсбук много лесно може да изхарчи много повече пари. В този случай му казваме, окей, въпреки че искам да изхарчиш повече пари, аз все пак искам да получавам и добри резултати. Тези резултати може да бъдат контролирани точно по тези автоматични правила. И когато Фейсбук изхарчи 20 долара и ние нямаме нито една покупка, искам просто да ми спре кампанията, защото може би това не е най-добрият начин в случая да печеля от цялото това нещо. Така че обърнете внимание също на това нещо, не знам дали го знаехте, но това със сигурност ще е от полза за хора, които използват правилото, което преди малко ви споделих, когато бидвате два или три пъти повече от това, което ви предлага самия Facebook. Продължавайки нататък, исках да поговорим малко повече за креативи. Това е може би една от любимите ми теми, защото аз лично създавам много креативи и исках да ви дам няколко примера. В случая искам да изгледам всички заедно тази реклама и да ми кажете как какво ви прави впечатление и след това ще влезем в детайли и ще ви кажа какво трябва да съдържа вашия креатив и на какво трябва да обръщате внимание, когато създавате такова нещо. This is a very gentle clay mask that will just take off all of your impurities. It does such a great job just minimizing all the pores. After it was off, it just bare skin without makeup, anything like that. It felt so soft. This is one of the few skin masks that I can truly say lives up to its claims. Добре, какво ви направи впечатление? Помислете за, може би, 20-30 секунди и минаваме към следващия слайд. Наистина това видео имаше много неща, които се случиха в него. Но в същото време, ако правите такива неща или поръчвате на някой да ви ги прави тези видеа, трябва да се стремите към нещата, които сега ще коментираме. Добре, какво беше важното да се забележи в това видео? И какво е хубаво във вашето видео да се съдържа. Как можете да видите отстрани съм изборил всички неща, като плюсчетата определят колко важно е това нещо да фигурира във вашето видео. Така че колкото повече плюсчета има, толкова по-важно е това нещо да бъде включено във видеото. Това, което съм забелязал след направата на толкова много креативи и съм разбрал кое работи и кое не, със сигурност е колкото повече усмихнати хора има в един креатив, толкова по-добре работи той. Това гарантирам на 1000%, че е така. Ако показваме емоцията от потребителите и как те имат резултати от цялото това нещо, това със сигурност би предоставило от другия потребител, че това нещо може би ще работи и за него. А друго нещо, което не е чак толкова голямо значение, но със сигурност е хубаво да се види, е колкото повече хора има в видео, толкова повече добре. Ако имаме social proof за една или за 2-3 секунди, това е нещо, което е изключително значение. Както видяхте, в цялото видео се говореше и се споменаваше за как хората имат добри резултати от използването на този продукт.
показване на продукта в употреба. Това е, може би, най-ключовото нещо от всичките неща, които коментирахме до момента. Разбира се, всеки иска да види какво представлява вашия продукт. Следващото нещо е как той се прилага. В случая той се прилагаше върху кожата, но въпреки всичко е хубаво да се покаже от каква консистенция било то, как попива в кожата и всякакви такива неща, които хората ще имат като въпроси преди да направят финалната покупка. Друго нещо, което е от изключително значение, е текстовите съобщения. Както коментирахме и в предните видеа, много е важно, защото хората гледат почти постоянно видеата без звук, да имаме субтитри на самото видео. Хората обаче, които гледат това нещо с звук, е хубаво да все пак да покажем, че това са истински хора, да чуват истинските им гласове и да покажем все пак, че сме си поиграли да го направим видеото с звук и voice. Субтитрите, както споменах вече, има ги в това видео и накрая call to action. Както видяхте, накрая се споменава и винаги трябва да целите какво действие искаме да предприемем потребителя. Така че накрая споменахме офертата изтича след определен брой време. Тук в този пример е много хубаво, че е споменато дори отгоре на видеото, направено е като таймер и кой код да се използва. Това са неща, които са изключително значение и трябва да се целим към всеки път, когато създаваме едно такова видео, да съществуват поне няколко от тези компоненти, които ги има написани вдясно. Преминавайки нататък, исках да поговорим малко повече за създаването на успешен креатив и каква е моята формула. Как след толкова много време, когато съм работил с някакви брандове, съм разбрал кое работи и кое не и защо това нещо после сме мислили, защо това нещо наистина работи. Съм дал много интересен пример, поне лично според мен, в който се показват абсолютно всичките компоненти, които работят в случая. Както можете да видите, в този случай бяха достигнати повече от 4 милиона хора, които събрахме супер много енгейджмент. Близо 11 000 хора са харесали този пост, 2000 човека са коментирали и има близо 3000 споделяния. Как можете да си представите, това бяха изключително добри резултати, както за самата статия, която промотирахме, така и за рекламите, които после пускахме, които ремаркетираха потребителите, посетили тази статия. Това, което ни направи впечатление, е, че винаги започваме с въпрос, който лесно може да каже човека от среща да. Какво имам предвид от това нещо? Да речем, в Facebook е толкова лесно да таргетираме правилната аудитория, тъй като може да изберем определените интереси, определените години, дали хората са родители, майки и така нататък. Това са доста подробни и детални таргетирания, които Facebook ни предлага, които трябва да се възползваме максимално от тях. Използвайки го това, винаги може да попитаме въпрос таргетиращи майки, имате ли дете от 1 до 2 години, отговор, който лесно може да кажете да. Това са супер елементарни неща, които в процеса на работа ще ви изникнат в главата най-вероятно, но идеята е, че винаги трябва да започвам с нещо, което потребителят ще каже лесно да и да се припознае той в цялото това нещо. Както може да видите, както коментирахме и в миналото видео, изключително важно е да кажем на хората какво действие искат да предприемем ние. Той е случай, искахме да посетят статия, както можете да видите, See our 5 makeup tips for details. Елементарно, изобщо спокойно може да напишете, когато промотирате вашия продукт, купи сега, научи повече, просто нещо, което да даде малко повече информация, какво ще се случи след като кликне линка. Друго нещо, което е от изключително значение, е да използвате цветове, които изпъкват доста. С какво би ви помогнало това нещо? Може би много от вас знаят, че цветовете, които най-често трябва да бъдат избягвани, са бяло и синьо, поради проста причина, че самия Facebook, самото лого съдържа тези цветове. И за да се откорявате и изпъквате още повече, трябва да използвате цветове, които се набиват на очи на фона на цветовете на Facebook. Така че цветове, които са пъстри, червено, лилаво,
розово са цветове, които наистина много изпъкват и хората имат по-голяма тенденция да кликнат върху тях. А нещо друго, което споменах вече в самия семинар, нещо, което е изключително важно, е да бъде създадена снимка, която е в квадратен формат с текст. Естествено, текстът трябва да бъде колкото се може по-малък, защото Facebook има правило за 20% текст, което трябва да се спазва. Но ако има текст или е поне квадрата снимката, е нещо, което трябва да внимавате, когато създавате вашият креатив. Друго нещо изключително важно е вашият хедлайн, вашето заглавие, какво публикувате в него. Естествено, тук просто заложихме на сигурното, като задавахме въпрос. Тук може да използвате всякакви други мотиви, които биха потикнали хората да предприемат някакво действие, но в случая, след някакво експеримент, установихме, че това заглавие действа най-добре и работи най-добре за тази реклама съответна. Продължавайки нататък, исках да ви покажа няколко примера, как с 15-секундно видео прилагаме точно тези правила. Ето може да видите как показваме какво е това, за кого е и какво прави. Естествено, накрая, както можете да видите, има call to action, който е научи повече. Простичко, елементарно, но работи. Поради проста причина, че си използват всичките неща, които говорихме преди малко. Какво прави вашия продукт, за кого е и как би ми помогнал. Простичко. Знам, че много от вас, може би си казват, окей, споменаваш всички тези неща, хубаво, обаче аз нито имам възможността да си позволя да правя видеа, нито има кой да ги прави. В момента дори не мога да си позволя за самия бизнес, особено с ситуацията, която се случва в момента, да няма някой, който да прави тези видеа и имам само снимки на моите продукти. Окей, няма абсолютно нищо лошо с това. Както можете да видите, това правило може да бъде приложено и за статични снимки. Хората много често се фокусират твърде много върху примерите, които показах преди малко, за хубавите видеа, където стоят стотици хора за тези видеа, а реално не осъзнават, че това нещо е просто до това колко си креативен и как можеш да направиш и най-малкото нещо да работи за теб. В случая, ето както виждате, това изобщо не спира този бранд да бъде успешен и само с снимки. Това, което отново работи, което може да прилагате вие във вашите реклами, е да споделяте хора, както коментирахме вече, колкото по-усмихнати са те, толкова повече внимание привличат, толкова по-голяма и CTR-а. Цвят, който се отличава, вече коментирахме, продукта, оверлей, това е рамката, която има отстрани, също със сигурност сме забелязали, че това работи. Всякакви такива неща, експериментирайте, наистина колкото повече експерименти правите, толкова по-добре. Не позволявайте на това, че имате само снимки да ви спира да пускате реклами, защото си мислите, че не може да се конкурирате с другите брандове, които имат видеа. Плюс това, от всяка една снимка може да бъде направено и видео с опциите, които предлага Facebook и които ще покажем точно на края на презентацията си. Съм сигурен, че ще достигнете до и да правите реклами, които може би до сега никога не сте си вярвали, че може да правите. Ето нещо доста интересно. От една статична снимка, как беше направена игра, която игра просто събра толкова много коментари, толкова много енгейджмент, че хората накрая почнаха да споделят самата реклама без абсолютно абсолютно безплатно, така да го кажа. Ето пускам я да видите за какво става въпрос. Супер елементарно видео, което просто трябва да натиснете екрана и да спрете олиото да бъде по средата. Всеки, който го спре това видео и успее да го спре по средата, го караме да направи скриншот, който скриншот след това публикува в коментарите, като естествено текста на тази реклама беше giveaway, беше competition, който трябваше да вземеш участие, точно като почне скриншот, че си направил правилно, си спрял правилно олиото за брада. След това ние какво използвахме? Използвахме ManyChat, това е чатбот, който хваща всеки, който е писал коментар под стадията и казваме, окей, супер, много се радваме, че взе участие, ще се радваме да препратиш и твой приятел,
колкото повече приятели препратиш, толкова повече шансове имаш да спечелиш. В този случай, както можете да се сетите, хората се радваха за това, че са успели да направят правилно скриншот, да го препратят на приятел. И така постоянно получавахме органичен трафик, който не трябваше дори да плащаме за него. И нашия продукт се продаваше дори без абсолютно никаква реклама, така да го кажем вече, защото просто с една реклама буквално направихме да работи за нас. Друго нещо, което исках да ви покажа, говорейки за примери за реклами, е много важно нещо, което хората според мен много от брандовете може би дори не използват. И това е точно testimonial ad. А защо е важно това нещо? Защото естествено искаме всеки продукт, който рекламираме, да знаем, че има хора изпробвали го вече и работи за тях. Какво прилагам аз, когато създавам такива реклами? Ами доста простичко. Използвам Star Product Rating, което буквално слагам 5 звезди отгоре, когато визирам какво е казал съответния потребител, който е използвал продукта. В случая използваме това нещо като social proof, използваме го като да го покажем на другите хора, ей, ето този човек вече го е използвал, това работи за него, изпробвай го и ти, ще работи и за теб. Със сигурност сме в това. Използваме и security, това защо е важно. Ако имате и предлагате безплатна доставка, ако предлагате 14 дни право на връщане или 30 дни или колкото било то, ако имате някакви такива неща, които се отличават и които са добре да се знаят, е хубаво да бъдат упоменати в самата реклама, за да се знае от всеки един потребител, който гледа рекламата, че вие ги предлагате всички тези неща. Много от тях няма да си направят труда да посетят сайта, но когато видят тези неща, ще имат доста по-голям шанс да кликнат на вашата реклама, защото знаят, че вие сте склонни да им върнете парите в случая, например. Друго, което правихме тук, просто промотирахме нашите най-продавани продукти и, както можете да видите, ги започнахме с нормална снимка в началото, преди всичките продукти. Ето един пример за това как работи цялото това нещо и на сторита. Използвахме абсолютно същия модел, само че на сторита. Елементарно видео. Ето го. Видео, което показва продукта, всичките неща са направени на карусел, реклама в Instagram Stories. Показваме какво прави продукта, показваме, че хората са го изпробвали вече, работи за тях, показваме тестимониал, след това показваме и самия продукт, къде трябва да кликнат хората, за да го намерят този продукт и какво прави. Тоест показваме усмихнатите лица, показваме, че хората имат резултати от него и накрая показваме и самия продукт, което коментирахме, че е супер важно да се покаже. Нещо друго, което исках да споделя с вас е, може би много от вас разполагат с много добри телефони, много добри камери, но много от вас изобщо пък не се възползват от това нещо и си казват, окей, аз нямам нуждата техника да снимам видеа, а това изобщо не трябва да ви спира, да създавате съдържание, което ще генерира продажби след това. Защо е важно това нещо? Защото сме забелязали, че дори съдържание, което не е изпипано, което е снимано с телефон, работи много по-добре от нещо, което е вложено много повече пари и усилия. Това защо се харесва на хората? Давам пример. Видеа от тип бумеранг, unboxing видеа, как се прилага самия продукт или отново тестимониал, работи много по-добре поради простата причина, че това съдържание се слива органично с съдържанието, което по принцип се публикува във Facebook и Instagram. Хората дори не осъзнават понякога, че това е реклама, или пък когато осъзнават, че това е реклама, знаят, че това е човек, който е си снял видеото с телефона, имат много повече доверие в такъв човек, отколкото към изпипано видео, което знаят, че може би това е доста по-лесно да бъде направено фалшиво. Така че това, че имате просто телефон, не трябва да ви спира да създавате такива видеа. Всичко зависи от това колко сте креативни. Исках да продължа с креативите, говорейки за Poll Ads.
Това е функция, която е доста нова за Facebook, но със сигурност ще бъде доста интересна за бъдеще и съм на 100% убеден, че ще Facebook ще направи много промени по тази функция и ще бъде много приложимо за всеки един бранд това нещо. Какво представлява Polads? Ами, в днешно време, когато публикувате реклама, ще имате опция от Facebook да създадете някакъв въпрос в самата реклама. Както може да видите в примера тук, може да зададем въпрос и да имаме две опции. По този начин хората могат да волтват и да за едното или другото. И колкото повече вота събере едното, толкова повече информация събираме реално за нашите потребители. Това ще играе със сигурност много важна роля за нашите реклами, защото може да видим резултатите, може да знаем хората, които са отговорили за това нещо. И простички неща могат просто да ни помогнат за бъдеще как да таргетираме правилната аудитория. За пример, исках да ви покажа бранд като Sephora. Ето както може да видите, има супер елементарна реклама, която има само две опции, но когато караме хората да вотнат, буквално те не карат абсолютно нищо друго да правят хората, може да видим към кое има по-голям интерес. В случая единия продукт има доста по-голям интерес от другия и знам хората, които имат този интерес, как са вотнали. Реално ние след това може да ги ремаркетираме точно на базата на техния вот. Това е много яка функция, която ще намира приложение все повече и повече според мен, но ако още от сега се адаптирате към новите функции, които предлага Facebook, ще бъдете едни от първите, които ще имат много по-добри резултати за много по-малко пари, със сигурност. Така, продължаваме с нещо, което за много от вас може би ще е ново, много от вас сигурно знаят вече. Не знам, използвали ли сте Dynamic Creative. Това е функция от Facebook, която може да бъде приложена, мисля, че само на конкретни обективи, но е функция, която ти дава, която дава по-скоро поле на изява за Facebook да реши кой е най-добрият креатив за теб. Набързо обяснявам как работи цялото това нещо. Да речем, пускаме една снимка, искаме да пуснем някакво различни варианта като текст и заглавия на тази снимка, за да разберем коя ще работи най-добре. Вместо да пускаме 10 реклами с различните варианти на тази снимка, това, което Facebook ни дава възможност вече да правим, е да пуснем самата снимка и да му кажем на Facebook: изпробай тази снимка с това заглавие, или това заглавие, или това заглавие, с този текст или този текст. Сега ще ви го покажа в действие това нещо, но първо исках да ви покажа и резултатите от цялото това нещо и защо това нещо работи и как аз вече дори гледам да не използвам толкова много нормалните креативи, а залагам все повече на Dynamic Creatives. Ето това е причината, поради която работи това нещо. Както можете да видите, non-dynamic creative или реално креативи, които са направени от нас, които са напускани три различни реклами, може да видите, че има само 26 покупки на цена $50 на покупка. Това, което ни дава правото да Facebook, е да пуснем Dynamic Creative и когато му дадем пълната свобода да намери най-добрия работещ креатив за нас, можете да видите, че цената на покупка драстично намалява почти двойно. Така че това е функция, която със сигурност ще и е... Ако не използвате, ви гарантирам, че трябва да използвате, защото ще имате много по-добри резултати. Набързо исках да покажа само как работи това нещо, като тръгнем да създадем една реклама. Просто да ви покажа откъде се прави това нещо. Отиваме да речем на трафик. И както можете да видите, тази опция се избира още на ad set ниво. Това е как да се пусне Dynamic Creative. Пускаме го и когато отидем да създаваме Creative, ще имаме различни възможности. Точно това, което говорих е, ето имаме водещия текст, който да бъде за рекламата, може да добавим и друга опция. Т.е. колкото повече различни опции добавяме, толкова повече варианти Facebook ще предлага със самата снимка.
Другото нещо, което имаме като вариант е заглавието. Заглавието също може да се сменя. Description, това не мисля, че е толкова голямо значение, все пак може да експериментирате с него. И естествено и бутона може да тествате. Кой бутон би вървял повече? Дали хората биха кликнали повече на научи повече, на купи сега, на изтегли определената книга или каквото и да било. Така че това са опции, които трябва да бъдат тествани и вместо да пускаме по куп реклами и линкове, може просто директно да на Facebook да му кажем, намери ни на нас правилната реклама и ни подскажи кое би било най-добре за нас и кое би било работило най-добре. Това беше от мен. Ще се радвам всеки, който има въпрос, да зададе в момента в AskSlido. Аз ще отговарям лично след това на всички въпроси. Ще запишем едно клипче с колегите от софтуни, както споменах, сме говорили. Така че изобщо не се колебайте. Надявам се презентацията да ви е харесала. Ако има някакви неясноти, или знам, че за много от вас това беше доста информация, знам, че доста от вас това бяха доста познати неща. Така че за тези от вас, които искат да зададат някакви въпроси, не се колебайте, задайте ги в Slido. Ако има нещо, може да се свържете с мен по имейл или както споменах вече в Instagram, може да ме намерите и да ми пишете. Абсолютно никакъв проблем няма, ще се радвам даже да изкоментираме презентацията и да ми кажете как съм се справил. Освен всичко друго, ще има анкета, за която ще ви помоля да гласувате. Изключително важно е това нещо за мен и за колегите от Softuni. От 7 часа, мисля, че днес, до 1 април, до 11 часа сутринта, ще бъде активна тази анкета. Също така, вие ще получите имейл, където може да гласувате как съм се справил. Ще се радвам да дадете вашите оценки и ще се радвам колкото се може повече от вас да гласуват. Това беше от мен. Благодаря ви за отделеното време. Пак казвам, ако имате въпроси, за хиляден път го споменавам това нещо, няма проблем, задавайте ги. Ще се радвам, се видим и наживо, когато нещата полутихнат и се видим в България. И това е. Чао и хубав ден!